Близо 1000 кандидати се явиха на предварителните изпити по биология и химия за прием във Варненския медицински университет за специалностите медицина, дентална медицина, фармация и военен лекар. Традиционно, а вече за 8-ма поредна година, единствено в Медицинския университет Варна, за да гарантираме максимална прозрачност, генерираме изпитните комбинации в самия ден пред вас. В видеовръзка сме с останалите аудитории на университета, в които се провежда днешния изпитен ден. Готвите се продължително време и усърдно. Искаме да сте спокойни, че сме гарантирали максимална прозрачност и това, което ще се падне като изпитна комбинация, ще наблюдавате самите вие в реално време. Тестовите въпроси на изпитите бяха от сборниците, издадени от Медицински университет Варна, въз основа на изучаваното по двата предмета в 8, 9, 10, 11 и 12 клас. По биология кандидат-студентите имаха 81 въпроса от 5 различни типа, а по химия една логическа задача и 22 тестови въпроса. Вие сами определяте последователността, определяте времето. Общата продължителност на двата изпита е 4 часа. Колко ще работите върху изпита по биология или по химия е ваша преценка. Готвили сте се, дайте максималното от себе си, създали сме необходимите условия и вярваме, че ще се справите. Пожелаваме ви успех. Успех, спокойно работете, достатъчно е времето. Кандидат-студентите, избрали да се явят на изпит само по един от двата предмета, или само по биология, или само по химия, имаха на разположение 2 часа. За първа година кандидатствам при вас в Медицински университет Варна, специалност дентална медицина. Има много добри отзиви за базата, за учителите и просто искам да опитам нещо различно. Искам да кандидатствам в Медицински университет Варна, защото знам, че тук най-добре ще ме подготвят. Моята специалност, която съм избрала, е медицина и по-нататък мисля да се развивам с друга специалност, клон от медицината. Как ти се сториха изпитите? По химия естествено малко по-трудно, но като цяло не ме затрудниха толкова. Надявам се да ги взема и всичко да се получи както аз искам. Ще кандидатствам дентална медицина, ако всичко е наред. Градът ми харесва, разбрах, че базата е много добра. Денталната медицина във Варна е една от най-добрите, като сравним с останалите медицински университети. Наистина университетът е много хубав и поддържан, така че мисля, че биха могли да излезнат доста добри студенти от тук. Изпита ми се стори малко труден, понеже не беше това, което очаквах. Имаше доста въпроси по биология, имаше доста въпроси по химия, като повече от отворените въпроси ми бяха по-сложни. Веднъж завърших Медицински университет, специалност акушерка. Сега се ориентирах специалност фармация, защото специалността ми харесва, университета ми харесва, има добра база на обучение и се е доказал в годините. Дентална медицина. А защо искаш да учиш тук? По принцип бях се насочила първоначално към София, но след като изгледах всичките социални мрежи, клипчета, тотално се пренасочих, честно казано. И като видях и университета, впечатлението ми стана доста по-високо. И цялата техника много ме впечатли и съответно и допълнителните занимания, спортни зали, подобни са много ме впечатлиха. Искам да уча медицина и искам да уча медицина тук. Имам много близки и познати тук и чувам много позитивни коментари за този университет и сега като влязох и като го видях, наистина убеждавам се, че е така. Искам да кандидатствам медицина. Другата специалност, която учиш тук, каква е? В момента уча специалност медицинска сестра. Защо се насочваш към медицината? Защото тя ми дава повече възможности и начин да осъществя по-конкретни цели. Кандидатствам медицина и избрах тук да кандидатствам, понеже това е един от най-престижните университети в държавата. Поразгледах и другите университети и този видях, че материалната база е
добра, обновена. Видях, че има много успешно завършили студенти тук и всичките са се реализирали в специалностите, които искат. На 3 юли ще бъдат редовните изпити по биология и по химия за специалностите медицина, дентална медицина, фармация и военен лекар. Документите за тях се подават от 17 до 30 юни. Кандидат-студентите, които се явят и на предварителни, и на редовни изпити, участват в класирането с по-високата си оценка.